Ще ти покажа 3 игри, но може да играеш само една до краят на живота си. Затова избирай мъдро. Игра номер 1. В тази игра си фейк майстор и печалбата е по-важна от качествената работа. Ще разреждаш боя, ще претупваш лепенето на плочки, всичко за бързата печалба. Залогът е твоят морал, а играта се казва Low Budget Repairs. Игра номер 2. В тази игра си механик на коли, ще ремонтираш, боядисваш всеки автомобил. Ще имаш автосервис, който се ръководи по твоите правила. Играта се казва Car Mechanic Simulator и със сигурност трябва да си сръчен, ако избереш нея. Игра номер 3. Тази игра ще те накара да се чувстваш като истински шофьор. Ще караш камиони из цяла Европа, ще изпълняваш мисии без врагове, само ти, пътят и радиото. Времето изтече, напиши кой номер избра, а за да не изпуснеш следващата яка игра, последвай ме.